Цветотерапията по принцип в себе си включва 7 основни цвята, които действително са цветовете на дъгата. Като цяло този уред биоптром, който е създал цветотерапията, той действително се наблегнал във всичките си филтри, основната да бъде съхранена една биоинформация, която в действителност да бъде извлечена от всичките естествени източници на тези цветове. Било то растения, минерални камъни, скъпоценни камъни, които имат действителност своите цветове. Като цяло, самите филтри са направени ръчно и те помагат за различни състояния. Повлияват много добре профилактиката, да не се стигне до някакви заболявания. Принципно, като се направи един курс, действително помага да бъдем по-работоспособни, по-бодри. И вече основните цветове нагряват основните 7 чакри. 7-те цвята са червен, първата чакра, тя е основна и базисна. Действително червеният цвят като цяло стимулира и възбужда процесите, било то нервни, било то на някакво химично ниво. Действително подобрява кръвообращението, използва се при състояния, които имаме намалено обоняние, слух, зрение. Също помага за подобряване на кръвообращението. По принцип с тази светлина трябва доста да се внимава и нагряването с такава светлина не става повече от 5 минути, 6 не би трябвало да се прекалява. Следващата чакра, това е сакралната ни чакра или тя отговаря на оранжевия цвят. Той действително се възбужда, но обаче е малко по-лек вариант на червената светлина. Като цяло той ободрява, използва се като антидепресант. Носи едно спокойствие, една ведрина, когато се нагряваме с нея. Използва се принципно за подобряване на кръвното, стимулиране на различни процеси на клетъчно ниво. Третата чакра, тя е пъпната чакра и тя е жълтият цвят. Жълтият цвят като цяло спомага за храносмилателната система. За всичките състояния, много добре е за профилактика, да кажем, на колити, гастрити, ентерити и така нататък. Жълтата светлина зарежда. Тя вглъбява, тя нормализира енергийния баланс в тялото. Тя е много полезна, по принцип само да се нагряваш с нея. Следващата четвърта чакра, това е зеленият цвят. Зеленият цвят знаем много хора, че той успокоява по принцип, релаксира и в състояние на нервни напрежения, отделно състояния свързани с сърцето, много добре повлиява. Нормализира кръвното налягане, нормализира, да кажем, някакви нервни състояния отново и по принцип се нагрява в областта на сърцето. След това петата чакра, това е гърлената чакра, тук на шията. Действително, тя синият цвят като цяло много средоточава. Действителност, той също успокояващ цвят. Той води към размисъл по принцип хората. Затова, когато имаме проблеми, свързани с някакви възпалителни процеси, било то в гърлото, в устата, поява на язви, различни такива състояния, действително той се препоръчва да се нагрява точно с него там. Като по принцип е много подходящи за деца, за да може да се нагреят предварително, за да предотвратим евентуално някакви такива заболявания, кашлици, възпаление на гърло, сливици и така нататък. Следващата шеста чакра, тя е челната ни чакра. Действително, тя се използва пак за успокоение, пренася пак на така по-високо енергийно ниво като цяло. Тя отново се използва при безсъние, много при главоболие също много помага. Това са неща, които са свързани в ежедневието ни, просто се сблъсква всеки един от нас. В принцип би могла този цвят, нали, индигото би могъл да бъде добър за и някакви екземи и просто за успокояване на лицето, нали, на някакви кожни състояния. И последната седма чакра, това е темената чакра. Тя се нагрява тук отгоре. Действително с лиловия цвят, той е основен. Той е един също възбуждащ цвят, но също време в една по-такава съвършена форма. В смисъл на енергийно ниво по-се пренася. Помага много при главоболие. То основно там се нагрява на теменната. Всякакви нервни по принцип състояния също биха могли да се повлияват много добре.
Има ли някакви ултравиолетови лъчи в цялото облъчване? Ами не, като цяло лампата има спектъра на абсолютно всичките на Слънцето, такава му е топлината като цяло. Той, но по принцип е премахнат UV спектъра, този вредния за хората спектър, като в същото време той стимулира просто на микроциркулацията, подобрява на тялото. Именно оттам идват и оздравителните процеси вследствие на огряването на тази лампа. А именно, че зареждаме още на мини-клетъчно ниво клетката с енергия и всъщност после самите процеси си протичат съвсем нормално и към оздравяване и нормализиране, ако има някакъв дисбаланс в тялото си. Трябва ли да имаме някакъв проблем, за да използваме цветотерапията? Не е нужно. Напротив, желателно е просто профилактика да се прави. 10 процедури са абсолютно по принцип нормални и достатъчни, за да може да предотвратим някакво състояние. Било то болестно или просто повечето хора страдат от едни такива сезонни разстройства. Времето доста влияе на нас и по принцип е много подходящо и такива хора да дойдат и да може както физически, така и психически да поправят настроението и емоцията си.